След повече от 50 успешни години във футбола, Димитър Пенев се впуска в ново предизвикателство. Човек трябва да го пита и в друга професия. Това е едно уважение. Без да мисли дълго, приема поканата на Веселин Марешки да влезе в листите на патриотичната коалиция. И като състезател, и като човек не съм мислил много, защото много бързо преценявам кой може да играе, кой може да е резерва, с кого може да общува. И то само за едно – да работи за спорта. В училищата няма спорт. Признава, че предложение от други партии не е получавал. Просто ненадено така, за един-два дена. Ако ви бяха поканили други партии, щяхте ли да приемете пак? Еми пак ще приема, защо да не приема? Аз съм известен по край футбола от доста години. И като футболист, и треньор, един успех в Америка, който на времето обединихме цяла България. И ето това беше всичко! Германия е световният шампион е на колене! Ще дадете ли всичко от себе си за спорта в парламент? Там няма да играеме футбол, ще приказваме. Не с микрофона, така по приятен повод и приятно поздравление. Когато се поздравиш, да, сте здраве и довиждане, тогава може да приемат и някаква буква от спорта. Дали е баскет, волейбол, футбол. А на какъв пост се вижда в парламента, стратега от Мировя не отговаря така. Аз няма да играя. Аз съм играл преди години. Сега ще слушам. Стратегията ви в парламента каква ще бъде? Това си е моя име от футбола, съм спечелил. Сега съм още новобранец и вече каквото ми хареше и каквото е в правилата, тогава мога да коментирам нещо. След толкова успешна кариера във футбола, Димитър Пенев не е сигурен дали ще е успешен и в политиката. Нека да минеме 5 крачки, 6 крачки напред. После, знаете, има старо танго, 1 напред, 2 назад, 3 назад. Човек не е роден да бъде едикъв си. Задължен съм да опитам. Има мегдани и да се откажа. За новините ОНР, Теодора Георгиева.